Уважаеми колеги, предлагам да продължим с дискусията. Първо бих искала все пак, след всичко, което чухме, естествено съм съгласна с забележките, които бяха направени, че роля на камерата е да регулира по някакъв начин пазара, да съгласимостта на архитектурния труд, но трябва да се има предвид, че все пак се плаща за отговорност, за носене на отговорност. А отговорността е по време на строителството, не е повече, отколкото по време на създаване на проектната документация. В тази посока именно бих могла да отговоря на въпроса какво е с изискванията на камерата. Съгласно принципите, които се гласуваха на последното общо събрание, можем да кажем, че архитектът би трябвало да е генералист. И от тук нататък, разбира се, може да се върви вече да се прецизират изискванията. Все пак искам да споделя едно лично впечатление от работата си с млади колеги архитекти и с стажанти, които взехме от трите университета – Любен Каравелов, ЛАСГ и Варненски Свободен. Всъщност ние започнахме да вземаме стажанти, след като за пръв път наехме трима млади архитекти в нашата фирма и установихме, че определено има известни пропуски дори по отношение на техническата подготовка. Те дойдоха с, говоря за 2011 година, те дойдоха с 2D AutoCAD, което не е програма за работа на един архитект. И с 3D Max, което е визуализаторска програма, но не е не векторен формат, който може да се не става за биомоделиране. Дойдоха без всякакви познания за материали, за технология, за занаят. Не казвам, че те трябваше да са завършени специалисти, но те не можеха да направят разликата между мазилка и шпакловка, между мазилка и замазка. Нали, това все пак са общо взето термини от АБ-то на архитектурата. Установих, че от времето, когато аз бях завършила, до момента, в който ние ги наехме, близо 20 години по-късно, нищо не е било променено в сферата на висшето образование. Те дойдоха с същите схеми, с същите знания, с същите представи за това какво представлява архитектурната професия. Аз си спомням моя сблъсък с действителността, когато завърших ЛАСГ и университета по архитектура, строителство и геодезия и се появих на пазара. В уния времена, когато вече нямаше проектантски организации и нямаше как да се учиш в по-голям колектив. Работа в екип. Изключително важно условие, което да, проблем с делегираните бюджети и всичко останало, но вероятно това е нещо, което може да се случи още сега. Защо? Защото когато работиш една къща или една кооперация, няма проблем да направиш сам. Но когато работиш един по-голям обект, проект, конкурс, екипната работа става жизнено необходима, за да може въобще да се реализира задачата. На база на нашите впечатления започнахме да вземаме стажанти с идеята, че ние още това един от ценовете ни завърши университета по архитектура, строителство и геодезия. Имах преки наблюдение 5 години как се случват нещата. Ние започнахме да вземаме стажанти с идеята, че ние не можем да научим нищо за 2 месеца, но можем да им покажем кой е архитекта в процеса на проектиране и строителство. Че архитектът трябва да може да се презентира, трябва да може да преговаря, трябва да може да присъства, да отстоява интересите си, задачите си пред инженерите, да изисква от тях и по същия начин да отстоява и да изисква и от строителите на обекта. Спомням си признанието на една от нашите стажантки, която беше пети курс, предстоеше дипломиране в университета по архитектура, строителство и геодезия. Тя каза, архитект Бакалов, възпитам ужас от това, че след 6 месеца ще имам диплома и може да се наложи за половина един обект, защото аз не разбирам вън от нещата, които вие си говорите с майсторите. А в трети курс не разбираха половината от нещата, които говорихме с инженерите. В това отношение ние сме готови да... Това не е критика по никакъв начин. Това е просто констатация с идеята, че ние искаме да посъдействаме чрез камерата, връзката между бизнеса, архитектурния и университетите, да се случи точно този синхрон. Всички ние да работим заедно за изграждането на качествени архитекти. Камерата има също своята огромна роля и в продължаващото обучение, и в това да организира по някакъв начин професионалния стаж на младите архитекти, защото пазара не е толкова голям на база на това, което излиза като бройка архитекти всяка година и трябва да се помисли как да се даде шанс на тези млади хора, на тези млади колеги да успеят да се реализират като архитекти. В този смисъл бих искала да акцентирам върху един от основните въпроси. БИМ моделиране.
Не само в при архитектите, при инженерите. Това е един цял пазар в момента, който може да храни хората, нашите колеги, не само и архитекти и инженери, който не е разработен, в който ние изоставаме, други държави вървят напред. В един момент се окаже, че ние сме неадекватни на пазара след 10 години. Говоря за всички ние българските архитекти, ако не направим нещо в тази посока. Това е едно от така. Визирам, поставям тези проблеми, за да намерим решения. И камерата с цялата си институционална мощ, каквато все пак имаме, заставаме за това заедно да работим за създаването на добри архитекти. В тази връзка обаче бих искала да дам думата на нашия млад колега, който има личен опит от следването в Германия, доколкото знам бакалавър, и в момента кара магистратура в България. Да. Много бих искала той да персонално да сравни двата модела и да изкаже своето така, лично виждане в тази посока. Здравейте на всички. Благодаря за представянето на архитекта Бакалова. Благодаря за поканата на камерата на архитектите. Много съм щастлив, че имам възможността да изкажа мнение от другата страна на барикадата като студент. В интерес на истината очаквах много по-крайни мнения днес да се изкажат на тази кръгла маса, но това, което виждаме, е, че нуждата от реформа в образованието е абсолютно осъзната. Както вие казахте, аз съм завършил бакалавъра си в архитектура и градоустройство в университет Штутгарт, след което реших да продължа професионалното си развитие в България и се прехвърлих в магистърската програма на Новобългарския университет. Причината да се прехвърля именно в Новобългарския университет беше, че когато се опитах да говоря с представители на ЛАСГ, ми беше обяснено, че кредитната система, която е въведена от много години в университетите в Германия, не се признава и аз буквално трябва да започна обучението си от начало. Така, това, което най-много ми липсва на мен в университета в България, е работната среда. Една работна среда, която се доближава максимално до принципите на работа в архитектурните бюра, а именно така наречените студия. Това са работни групи, вероятно всички сте запознати с тях. Работни групи, които са от няколко студенти. Не е нужно те да работят по една и съща задача, но идеята изначално е да се работи, както казах, в една среда, която е креативна, която доставя нужните ресурси. Друго, което ми направи впечатление в университета в България, е, че обема на работа се поставя с знак равно срещу качеството. Тоест, се опитваме да заместим качествената работа с многото работа. При което не само мое мнение на много мои колеги от университета е, че се опитва да се работи на принципа това ще свърши работа. Тоест, не си задаваме въпроса кое е най-доброто, което може да направим, а си задаваме въпроса колко ще ни стигне, за да можем да си вземем проекта и да си издадем красивите папки. Аз смятам, че образованието по архитектура може само да загуби от това, че няма предварителна подготовка. 3-4 месечен стаж преди старт в образованието, която да покаже на бъдещите студенти какво точно представлява професията и че тя няма само изражение на художничество, изобразително изкуство, а образа на архитекта е абсолютно събирателен. За мен е, както архитект Бакалова спомена, за мен е абсолютно изгубена връзката практика обучение. И това, което аз имам като предложение, като идея в главата си е, че може да се въведе
под някаква форма дуалното обучение, както е въведено за много други специалности в Германия. Тоест, още от ден първи студентите да имат място в архитектурни бюра, където да изучават паралелно с материала в университета и практическото изражение на професията. Няма да споменавам, че кандидат студентските сесии са се превърнали в абсолютна машина за печалба на учители по изобразително изкуство, което за мен е абсолютно грешно. Ръчните скици са едно, но изпит по изобразително изкуство за мен е съвсем друга посока. Общо взето, това са нещата, на които исках да наблегна, тъй като мненията, които се бяха изказани преди моето, така доста еднозначно поставиха въпроса за проблемите в образованието. Аз смятам, че срещи като тази трябва да се случват все по-често, да се обръщаме към вече работещи системи в Германия, в Великобритания, в САЩ и да взимаме примери. Не трябва да ни е страх това да отнемаме от материала, който се изучава или съответно да добавяме там, където има липси. Благодаря ви за вниманието. Може ли само един уточняващ въпрос? Да. Вие в Германия колко години сте учили? 4 години съм учил. Така и понеже много български аз познавам системата, образованието проектура е в магистърски факултет, така се казва, така е решил, че аз не е няма проблеми. Вие започнахте как? Пети курс или в програма магистратура, която е надстроечна над висшето образование? Аз започнах в пети курс, т.е. моята програма. Тоест, вие продължавате образованието си като студент в България, който е пети курс, предстои още година и половина да завършите. Тоест, една година и половина година диплома работа. Точно. Това беше важно, понеже в ново български казахте магистратура, ние като правило разбираме в България магистратурата, която е надстроечна по нещо след висше образование, а ново български аз знам, че самото образование е в факултет магистърски се казва, т.е. това беше важно да уточним. Вие сте пети курс студент по архитектура. Да. Благодаря. Благодаря. Ако колегите от университета бих искали да коментират темата за академичното образование, защото чухме професор Данов, но... Може би аз ще започна. Разбира се, повдигнаха се много така въпроси, които са, които търпят развитие и наистина са проблеми, и по които се работи. Много от нещата, които се казаха, са наистина така. Сега аз ще се спра на няколко неща, които съм си отбелязал, тъй като съм така изкушен в областта на компютърните технологии, мога да кажа, че стремежа ни е наистина да се обърнем, да се ориентираме към BIM и даже, но за сега всъщност комуникацията с другите специалности не позволява да се използва пълния обхват на възможности на тази така нова технология на проектиране и на работа върху проекта. Опитваме се да комуникираме с другите факултети, с строителния най-вече и имаме курс, който се води от наш преподавател на BIM. Т.е. запознаване с тази технология. Също така се опитваме да покажем необходимостта от специализирани програми, които има и комуникира добре с BIM програмите в архитектурното проектиране, които позволяват съответния файл или продукт да бъде модел, да бъде прехвърлен в такава програма и да се довърши работата в областта на тези специалности, строително инженерство, инсталации и така нататък. Тоест, работим в тази насока и ми се струва, че ще успеем да се справим до голяма степен с предизвикателствата на въвеждане на тази нова технология и неминуемо ще дойде при нас. Тук си спомням една дискусия, която се водеше в ефир, в електронните медии, по-скоро така, имейли съм получавал и статии имало по този въпрос. Трудно се възприема тези технологии от по-старите колеги,
наистина трябва внимателно да се прецени в каква степен, в каква форма, примерно електронния формат на предаване на проектите. Той е въведен вече в някои страни. Знам, че в Македония така, не че това е така съвсем ясен знак, че ние сме закъснели, да речем, но се говори за това и се действа и в други страни, Великобритания и така нататък. Сега за BIM казах, че всъщност ние от компютърните технологии сме ги така застъпили в обучението още от началото на 90-те години на миналия век, така да се каже. И сме минали при всички етапи на развитие, като още от средата на 90-те години се занимаваме с 3D CAD системи и в момента преподаваме една от тях доста така подробно и други, които много появили се курсове, които също са в тази посока. Сега по отношение на комуникацията с другите специалности, която е изключително важна, и работата в екип, който е мулти така дисциплинарен. Имаме контакти с колеги от други факултети. Малко са трудни, но се надяваме, че ще може да се развием и в тази посока, защото наистина комуникацията след това е абсолютно необходима в един проектантски екип. Сега тук известна трудност, но ние се опитваме да настъпят промени в тази посока, са програмите, които се преподават от инженерните специалисти в нашия факултет. Те и многократно сме го заявявали, но срещаме доста голяма съпротива. Не са адаптирани към нуждите на архитектите, обучението на архитектите. Това са най-често съкратени програми, като тези, които се преподават за инженерните специалности, което ги прави още по-неразбираеми, с много изчисления, с сметки, които се забравят на следващия ден и всъщност не се загубва основното, което трябва да има архитекта, усещането за работата на тази специалност, какво е важно, какво е важно да се съобрази от архитекта при комуникацията и самата комуникация с специалисти от тази специалност. Така че работим в тази посока, въпреки трудностите, но такива са отношенията в нашия университет. Все пак се съобразяваме и с другите факултети, за да сме партньори в подготовката на нашите студенти, както и на техните, разбира се, в техните специалности. Връзка, практика и образование. Сега считаме, че една важна насока на тази връзка е 50, може би около 50% участие на хонорувани преподаватели в нашите учебни програми. Канят се, разбира се, най-добри архитекти от практиката, специалисти, така че чрез тях считаме, че изискванията на практиката ще бъдат достъпни за студентите и ще бъдат възпитавани в този дух. Всъщност това ни, както каза и професор Данов, един от шансовете да се вместваме в финансовата рамка, тъй като хонорираните преподаватели и още нашите колеги от практиката за нас и за едно символично възнаграждение участват в така добра воля и от добри чувства към така и дълг към младите колеги, които тепърва се подготвят за архитекти в този процес. Също така бих казал, че имаме много международни контакти, които се стремиме да развиваме. Каним чуждестранни лектори. Естествено, триеналетата и вече биеналета на архитектурата, които се провеждат при нас, имаме намерението да ги интегрираме още по-добре, защото последното не беше много показателно в това отношение, т.е. разочаровани сме от студентския интерес, но сме в преговори с Международната академия за реализиране не само на биеналета, т.е. събития, които да се епизодичи през две години, а и на
редица workshop и така нататък, при които професорите и академиците от тази международна академия да работят с студенти. И по този начин да ги стимулират, да усетите тръпката от проектиране и реализиране на проекти в среда с такива световно известни архитекти или, разбира се, и български също така. За работната среда студио, наистина съм съгласен с колегата, който младият колега от Германия, т.е. отново български. Отново български, да. Аз, между другото, водя и там също курсове. Аз съм бил като хонорови преподавател и в Любен Каравелов и мисля, че съм така запознат с това, че навсякъде има мотивирани студенти и такива, които не са толкова мотивирани. Така че не слагам така класация в образованието, което се получава. Има изключително мотивирани студенти, много добре подготвени в Българския университет също. Не съм чак такъв патриот да кажа, само при нас правиме добри студенти. Все пак това са български архитекти бъдещи, така че човек трябва да се отнася коректно към обучението в всички университети. Те са наши, така или иначе, и трябва да дават добра продукция. Та за студиото имаме при нас вече такъв опит. Студио прожектиране, което е много популярно сред студентите, което е така неформална структура. Разбира се, оформена е като лаборатория към архитектурния факултет. Там могат и под общо взето ръководството или под така контрола на катедрата теория и история на архитектурата. Но, отново казвам, това е формално, разбира се, и реален контрол се упражнява от тях. Там се работи по всички проекти в една среда с студенти от различни курсове и, разбира се, това е една изключително добра форма на допълване на редовното обучение с тази комуникация между студентите от различни курсове, от една страна, също така и преподаватели, а също така там идват и студенти от други дисциплини, от други факултети. Така че тази комуникация се реализира в една по-благоприятно за възприемане на така познания среда, неформална. Там идват и докторанти, които организират периодични срещи, също, отново казвам, и между факултетите. Така че това е, разбира се, една добра форма, която се така поддържа от факултета и сме доволни от резултатите, които се получават, но от друга страна имаме нужда, разбира се, това сме го заявявали многократно, от места, където студентите също така и докторантите да могат да работят непрекъснато при едни добри условия за работа. Т.е. да имаме свободни зали, в които те, или отредени специално за тази цел, в които те да могат да работят, разбира се, с участие и евентуално, когато е необходимо, на преподаватели, но и самостоятелно, защото работата в екип наистина е изключително важно за тяхната бъдеща практика. Сигурно има какво да кажа и по другите въпроси, но това е за сега, което... Много благодаря. Колегите от университета, ако искат да се включат, защото аз искам да отправя един въпрос към Министерството на образованието и науката. Разбира се, ние поканихме министър, който за съжаление е в отпуск, за министъра съответно също е много натоварен. Предстои ни среща с министъра на образованието на 23 юли, където по негова покана, всъщност към Камера на архитектите, освен въпросът, за който той ни кани, ние ще поставим как въпросите от тази кръгла маса. И в тази връзка основните две неща, които се коментираха, е проблема с делегираните бюджети, който не е само в висшите учебни заведения, не е само в образованието по архитектура, въобще в страната.
И другия по-специфичен въпрос, свързан с часовете, които са необходими, за да бъде обучен архитект, един студент по архитектури, тези за инженерните специалности. Всъщност това, че няма разлика дали се обучава студент по архитектура или студент в инженерна специалност, който е един пропуск, който би трябвало много бързо да може да бъде отстранен и по някакъв начин да подкрепи образованието по архитектура сега и веднага, както се казва. В тази посока също трябва да споделя, че бях шокирана, когато посетих в началото на моя университет в Прищина, една държава Косово, която не знаех, че съществува до преди 2-3 години, която вероятно е на 10 години. Качествата на материалната среда в университета бяха несравними с това, което е в момента в нашите университети и Любен Каравелов, и университета по архитектура, строителство и геодезия, с лаборатории, с техника, с възможности за работа, точно не импровизирани, финансирани от държавата. Много е важно един архитект да може да се учи и от практиката, и от опита на другите. Всъщност архитектът се учи не само от собствения си опит, а от опита на другите. И затова трябва да се осигурят и условия. И в тази връзка ние ще обобщим материал от тази кръгла маса, но ще разчитаме Министерството да вземе отношение и вие лично да предадете, така, да резюмирате проблемите, които се поставиха, възможните решения да бъдат докладвани. Така, сега ще си позволя да се обърна отново към нашия гост Александър Шваб. В интерес на истината бих искала да задам няколко въпроса конкретни. И те са, преди да той да направи своето експозе, само като насока. Броя на студентите по архитектура в Германия регулирали се от държавата. Какво е горе-долу процентното съотношение, има ли представа между броя на архитектите, които завършат всяка година и, да кажем, населението на съответната провинция? Окей. Wird der Anteil der Studenten, die Architektur studieren, vom Staat in irgendeiner Form geregelt? Nein. Nee, не се регулира от държавата. Oder nein, heißt es, glaube ich. Да. Също в рамките на неговото изложение бихме искали да поставим въпроса как става приема в камерата, баварската и въобще в останалите ленчески камери, макар че аз имам впечатление. И тъй като там са необходим, доколкото знаем, структуриран стаж, как се организира самия стаж? Wie wird die Eintragung bei der Bayerischen Architektenkammer organisiert? Welche Voraussetzungen? Wie wird die praktische Tätigkeit nachgewiesen? Какво се случва, ако пазара не е достатъчен, за да може всеки от младите архитекти да натрупа необходимия стаж? Как би могъл да продължи своето развитие и да стане член на камерата и да стане всъщност архитект? Wenn der Markt nicht die Möglichkeit jedem Kandidatenarchitekten gibt, das ein Berufspraktikum zu finden, welche Alternativen bietet die Bayerische Architektenkammer? И всъщност ще помоля, след като той представи своето експозе и впечатление от днешната кръгла маса, разбирам, че има това желание, да отговоря на поставените въпроси и да преминем плавно към следващата част от кръглата маса. Дали университетите в Германия си сътрудничат с камерата официално, има ли някакво институциализиране на това партньорство между камерата и университетите? Как се осъществява то? Това е кооперацион, де институционен организира между камера и университет. Гибт е автауш? Ви функционира това? Дали камерата подпомага стажовете на студентите по архитектура по време на тяхното следване, защото знаем, че има такива в Германия? Ob die Kammer in irgendeiner Form das Praktikum der Studenten unterstützt? В най-общи линии, просто като насоки, това са въпросите, които бих се радвала да чуя отговор. Надявам се, колегите, че ако вие също имате въпроси, да го поставим преди да... Аз имам кратко становище. Да, добре. След като слушаше колегата. Нека първо да е становището, после. Да, извинявайте. Прекъсваме нашия гост. Както кажете вие. Може би, кажи. Интересно ли? Я цензитран. Окей, фанме. Бъдеше.
Also die erste Frage war, was sind die Eintragungsvoraussetzungen? Първи въпрос беше какви са изискванията за приемане в Баварската камера на архитектите. Das ist erstens mal Wohnsitz in Bayern. Първо адресна регистрация в Бавария. Ein abgeschlossenes Architekturstudium. Завършено образование по архитектура. Da gibt es ja auch verschiedene Varianten. Има различни варианти за това. Wir haben ja in Europa das sogenannte Notifizierungsverfahren. В Европа имаме така нареченото процедура по нотификация. Wenn also auch zum Beispiel ein Architekturstudiengang in Bulgarien notifiziert ist in diesem EU-Liste, wird auch das anerkannt als Voraussetzung? Ако едно образование по архитектура, например, в България, е в списъка на нотифицираните учебни заведения, съответно това бива признато в Бавария. Also ich habe ja sehr viele ausländische Absolventen auch immer wieder in meinem Büro. Аз много пъти съм вземал на работа в моето бюро абсолвенти от чужбина. Die also bei mir dann dieses anschließende berufspraktische, dieses Praktikum in der konkreten Berufsausübung von 2 Jahren machen. Които съответно правят двугодишния си стаж, който после води към членство в камерата. Und das erste, was ich mache, ist, dass ich bei unserer Architektenkammer anrufe und frage, ob dieser Studiengang notifiziert ist. И първото нещо, което той прави, когато взема на работа такъв човек от чужбина, е да попита дали това, което той е учил, изобщо е признато със цел после той да може да влезе в камерата. Deswegen war ich sehr überrascht zu hören, dass der Bachelor aus Stuttgart nicht anerkannt ist, der hundertprozentig notifiziert ist nach dieser EU-Verordnung. И в този контекст бях много изненадан, че това, което учил колегата от Штутгарт, в България не е било признато, въпреки че университета в Штутгарт е нотифициран. Gut. Dann die dritte Voraussetzung ist diese berufspraktische Erfahrung von mindestens 2 Jahren. Другото изискване за прием в камерата е двугодишния стаж. Und die Inhalte dieser Ausbildung waren bisher, dass man also technische, gestalterische und wirtschaftliche Teile der Planung abgewickelt haben muss. И изискванията към стажа е да се покрият областта на дизайна, техническата част на проектирането, както и икономическата част от него. Dazu musste ich als Chefarchitekt oder als betreuender Architekt ein Formular ausfüllen. И затова аз като архитект, който води този стаж, трябва да попълня един формуляр. Wo ich konkret erklären musste, welches Bauvorhaben, welche Größenordnung, welche Leistungen und welchen Prozentsatz dieser einzelne Mitarbeiter, dieser Bewerber geleistet hat. И в този формуляр аз попълвам конкретно за кой строителен обект, точно какви дейности е направил съответния служител и какъв процент от дейността реално той е свършил, дейността по конкретния проект. Das soll jetzt aber deutlich konkretisiert werden. Това обаче трябва да бъде значително конкретизирано. Vor 2 Wochen hatten wir erst unsere letzte Generalversammlung in der Bayerischen Architektenkammer. Преди 2 седмици имахме общо събрание на Баварската камера на архитектите. Und dort wurde ein Entwurf für eine Satzung über die Inhalte der praktischen Tätigkeit vorgelegt. И на това общо събрание бе разгледано едно предложение за устав, който описва много подробно какво точно трябва да съдържа практиката по време на стажовете. Und diese Inhalte, die jetzt dann praktisch für dieses berufspraktische die ersten 2 Jahre verlangt werden, sind konform mit den Inhalten, die nach der Berufsanerkennungsrichtlinie auch im Studium vermittelt worden sein müssen. И тези изисквания, които камерата е написала, са съответно координирани с учебната програма, това, което е по време на наследването. Das sind also 11 Punkte, wo man davon ausgeht, dass natürlich nicht alle 11 Punkte auch in einem Berufspraktikum erfüllt werden können, sodass man bis zu 3 Punkten kompensieren kann durch mehr Engagement in anderen Punkten. Съвсем конкретно написахме 11 точки изисквания, какво трябва да е правил един кандидат-архитект
по време на своя стаж. И минимум 9 от тях трябва да бъдат изпълнени, т.е. 3 може да се отклоняват, но не повече от 3. Was nicht ersetzt werden kann durch Lehrgänge an der Akademie der Kammer, ist die berufspraktische Erfahrung als Ganzes. Това, което не може да бъде заменено, е това, което не може да бъде заменено от курсове и семинари, които се провеждат в рамките на Академията за продължаващо обучение на Баварската камера, е като цяло практиката. Aber es ist leider eine Tatsache auch bei uns, dass in vielen Büros nur die Planung der Leistungsphasen 1 bis 5, also einschließlich Ausführungsplanung, gemacht wird. Но практиката показва, че най-често по време на практиките се правят фазите от 1 до 5. Тук само да вмъкна, че българската методика на КАП, тя е заимствана от немската и когато говорим за фази, те почти съвпадат с това, което ние познаваме като методика на КАП. Тоест 1 до 5, това е проекта до фаза работна. Und dafür hat die Kammer einen Ersatz gefunden in Form eines Lehrgangs von in der Summe ungefähr 8 vollen Tagen. За да компенсира останалата част, която е трудно да се намерят стаж, Баварската камера на архитектите е направила един пакет от семинари, които покриват в рамките на 8 цели дни тази материя. Und dort werden eben die Grundlagen vermittelt für die Phasen Ausschreibung, Bauleitung und Dokumentation. И в тези семинари се обяснява по какъв начин се правят количествени сметки, разписване на задание за строителство, после консултирането по време на избор на изпълнител, воденето на обекта, надзора, това, което в България наричаме, авторски, независим и във всичките му форми, инвеститорски контрол, просто разберете го като едно събирателно, и документацията, която, екзекутивната документация, която трябва да се приеме накрая. Im Zuge dieser Neuformulierung und Neugestaltung der Eintragungsvoraussetzungen wird auch eine Lösung gesucht für junge Architekten, die keine Anstellung haben und sofort selbstständig werden. В контекста на търсенето на тези нови форми, ние в момента търсим варианти за тези, които веднага след следването си отиват на свободна практика и изобщо не правят такава практика при друг архитект. Also wie hier in Bulgarien ist es für Absolventen ja möglich, kleine Bauvorhaben bis zu einem Zweifamilienhaus oder Dreifamilienhaus zu planen, ohne in der Architektenliste eingetragen zu sein. Както и в България е възможно, за малки строителни обекти, като, например, жилищна сграда за две семейства, това могат да го правят завършилите архитектура и без да са членове в камерата. Сам да поясня, че в Германия няма ограничена проектантска правоспособност, там или имаш пълна, или изобщо не си член на камерата, изобщо не можеш да се наричаш архитект. Und da bietet dann die Kammer an, diese Praktika, diese ersten zwei Jahre zu begleiten und darauf zu achten, dass diese ganzen Punkte auch tatsächlich erfüllt werden. И за тези колеги, които веднага след следването си стават на свободна практика, камерата поема ангажимента да придружава тези две години и да контролира, да наблюдава дали те покриват действително всичките 8 фази от работата на един архитект, за да може след това да ги приеме. Grundsätzlich ist es so, dass unsere Architektenkammer sagt, ohne dieses berufspraktische oder dieses Praktikum, diese ersten Berufsjahre, kann man nicht Architekt werden. Съвсем принципно камерата заявява, че без тази практика човек не може да стане архитект, не може да бъде прият в камерата, което автоматично означава и не може да се нарича архитект. Also als ich studiert hatte, war als Eintragungsvoraussetzung noch 3 Jahre Praktikum verlangt, Vollzeit. Той лично е имал 3 години практика. Aber durch die EU-Verordnungen innerhalb der Berufsanerkennungsrichtlinie ist das ja auf diese zwei Modelle 4 plus 2 und 5 plus 0 geändert worden. Но поради
европейските регулации това е редуцирано. Значи преди е било 3 години изискването, когато той е кандидатствал за камерата, сега е редуцирано до двата алтернативни модела 4 плюс 2 или 5 плюс 0. Also wir haben als Deutschland ja nur mit großen Bauchschmerzen diesem Konzept von 5 plus 0 zugestimmt. Германия с големи, с голямо недоволство се съгласи с този модел 5 плюс 0. Um wenigstens das Konzept 4 plus 2 zu retten, das auch in Gefahr war. И поне спаси модела 4 плюс 2, който беше също застрашен. Vielleicht erläutern Sie, was das bedeutet. Also, genau. Да обясним какво са тези модели. 4 plus 2 bedeutet 4 Jahre an der Hochschule und 2 Jahre Berufspraktikum. 4 plus 2 е 4 години в университета и 2 години практика. Und 5 plus 0 ist, man ist 5 Jahre an der Hochschule und braucht dann kein Praktikum mehr. 5 plus 0 ist, соответно 5 години в университета и никаква практика. Може ли да попитам нещо? Тези 4 години бакалавра ли завършват? 4 plus 2 ist das Bachelor? Nein, das ist an sich nicht Bachelor. Also die meisten Universitäten bieten ja den Bachelor nur mit 3 Jahren an, mit 6 Semestern. Bakalavr v Germanii je 3 godini, to jest 6 semestra. Aber es gibt zum Beispiel bei uns in München oder in Bayern die Ausnahme der TU München, die einen 4-jährigen Bachelor anbietet und der ist eintragungsfähig. Има изключения. Например, Техническия университет Мюнхен предлага 4-годишно обучение, което също покрива изискванията за прием в камерата. Man muss aber schon ganz deutlich sagen, dass wir international und im Sinne der UIA, also der Union of International Architects, an sich das Modell 5 plus 2 haben. Но по принцип трябва да кажем, че в контекста на Architects Council of Europe, архитектурния съвет на Европа, е възприет модела 5 плюс 2. Auch bei den Verhandlungen, die wir jetzt hatten, CETA, also EU, CETA, Kanada oder TTIP, was im Moment gestorben ist, war immer die Voraussetzung natürlich mindestens 5 Jahre Studium. И в контекста на договореностите, които Европейския съюз направи с Канада, например, винаги се залагаше на този модел за 5 годишно образование. Wobei wir auch ehrlich sagen müssen, tatsächlich ist natürlich ein 3-jähriger Bachelor plus ein 2-jähriger Master in der Summe ja auch 5 Jahre. Тъй като 3-годишен бакалавър плюс 2 години магистър, пак като сума дава 5 години. Стояне като часове, това колко е? Wie viel Stunden, also kann man das in Stunden umrechnen? Само тук мога аз нищо да поясня, понеже бях на това събиране миналата година на Architects Council of Europe в Рим, където обясниха, че в Канада, и понеже нали Европа и Канада си признаха взаимно квалификациите, в Канада изискват 11 години. Тоест български архитекти или немски, няма значение от Европа, с това 5 плюс 2 пак не покриват изискванията в Канада, но канадските архитекти покриват тези в Европа. Така че трябва поне още 4 години да има практика, за да може да работи един европейски архитект в Канада. Само една скоба. Sie haben noch gefragt, Frau Bakalova, wie ist das Verhältnis Kammer zu Universitäten? Следващия въпрос, който вие поставихте, е отношенията между камерата и университетите. Also auch wir haben genau wie hier diese Dekane-Gespräche. Ние също, както вас днес тук, се събираме с деканите. Wo also auch genau gesprochen wird über was ist Aufgabe der Hochschulen und Universitäten und was ist Aufgabe der Kammer. И в тези разговори ние изясняваме кое е задача на камерите и кое е задача на университетите. Und auch wie hier wird natürlich die Wünsche aus der Praxis herangetragen auf die Studieninhalte, die an den Hochschulen vermittelt werden sollen. И както тук се вземат в предвид желанията, които идват от практиката и съответно те се водят като изисквания към университетите. Es gibt ja den sogenannten ASAP, wo auch diese Studieninhalte über ganz Deutschland, auch in der EU, immer wieder festgelegt werden, wo es diese Zusammenarbeit zwischen Kammer und Hochschulen gibt.
има конкретни договорености, съкратено АСАП, където има ясно дефинирано тези отговорности между университетите и камерата. Jetzt muss man natürlich grundsätzlich fragen, was sollte die Aufgabe der Hochschulen sein und was sollte die Aufgabe der Kammern sein? И да кажем какво трябва да бъдат отговорностите на камерата и какво трябва да бъдат отговорностите на висшите учебни заведения. Natürlich wurde auch bei uns diskutiert, ob nicht die Kammer eigene Prüfungen einrichtet für die Eintragung. При нас също така беше дискутирано дали камерата да не въведе изпити за даване на проектантска правоспособност. Aber einmal geht es natürlich darum, die Verantwortung immer da zu lassen, wo sie auch tatsächlich ist. Но принципен е въпросът да оставим отговорността там, където тя всъщност си е. Und dann ist es auch eine finanzielle Frage. Също така е един финансов въпрос. Denn normalerweise sind die Kammern ja finanziell nicht so gut ausgestattet, dass sie dafür eine ganze Abteilung schaffen können. На практика камерите не са подготвени, че да създадат специално един отдел, който да се занимава с това. Und wer sollte es dann machen? Das würden ja dann wahrscheinlich wieder Professoren sein oder emeritierte Professoren und dann beißt sich die Katze in den Schwanz. И тогава възниква въпроса, кой ще провежда тези изпити и това отново ще бъдат вероятно същите професори, които са в университетите и тогава котката се захапва опашката. Also, der grundsätzliche Ansatz ist ja so, Hochschule ist die Theorie, die Kammer ist die Praxis. И нещата принципно така ги поставяме. Университетите са теорията, камерата е практиката. Und was ich aber dort sehr wohl sehe, ist zum Beispiel das Einüben von Teamarbeit in mindestens einem, wenn nicht zwei Semesterentwürfen. Das ist bei uns üblich. Това, което аз намирам за изключително важно, е работата в екип. И това го виждаме минимум един-два семестера в работа екипни проекти. Was ebenso geübt werden kann und was auch ich so erlebt habe, ist, dass wir einen Vertiefungsentwurf, der über zwei Semester ging, auch mit dem Fakultät der Tragwerksplaner und mit der Fakultät der technischen Gebäudeausrüstung absprechen mussten. Това, което аз лично съм преживял, е един задълбочен проект. Това е проект, който трае два семестера. В който ние, освен обичайните архитектурни въпроси, трябваше да координираме работата си с колеги от факултета, строителния факултет и факултетите, които се занимават с инсталациите. Was natürlich nicht geübt werden kann, das ist die Besprechung mit Bauherren, die Besprechung mit Behörden, die Besprechungen auf der Baustelle. Das ist eindeutig Sache dann des Berufspraktikums. Това, което разбира се няма как да бъде тренирано в университетите, това са съвещанията, оперативките с възложителя, с институциите, с строителя на строителните площадки. Was aber auch natürlich von den Hochschulen unbedingt geleistet werden kann und muss, das ist dieses Thema BIM, wozu ich noch etwas bisschen über die Vorteile sagen möchte. Но това, което непременно трябва да бъде разгледано в рамките на университетското образование е темата BIM, където аз искам нещо специално да кажа. Wir alle sind bei BIM noch relativ am Anfang. Ние всички сме по отношение на BIM малко или много в началото. Für ein Büro ist das Umstellen auf BIM immer eine große Investition. За едно бюро, преминаването към BIM технологии е винаги свързано с една голяма финансова инвестиция. Und wir sind angewiesen auf junge Mitarbeiter von den Hochschulen, die einfach mit ihrer anderen Haltung zu EDV hier uns bereichern können. И ние разчитаме на младите колеги, които идват от университетите, които със своята по-специално отношение към информационните технологии, съответно могат те да ни научат на нещо. Unsere großen Probleme ist ja immer das Ausrechnen von Massen, Quadratmeter, Kubikmeter, Flächen und von Preisen. Нашите големи проблеми са смятането на квадратури, на обеми, на количества и съответно тяхното остойностяване в пари. In BIM zeichnen wir nicht mehr mit Linien, sondern wir zeichnen mit Bauteilen, die Attribute haben.
В БИМ ние не чертаем с линии, а чертаем с строителни елементи. Und eines dieser Attribute ist zum Beispiel der Preis. Тези елементи имат атрибути, един от тези атрибути е, например, цената. So können wir an einem sehr frühen Zeitpunkt Kostenschätzungen und Kostenberechnungen machen, die automatisiert sind. Това ни дава възможности в много ранна проектна фаза ние да планираме какви са разходите и да кажем на нашия възложител колко ще струва обекта. Und wenn wir zum Beispiel Kunststofffenster haben und der Bauer sagt, nein, er hätte lieber Metallfenster, kann ich im Grunde mit einem Klick das austauschen und bekomme sofort den neuen Preis. Например, ако ние сме проектирали с ПВЦ прозорци, но в един момент възложителя каже, не, аз искам алуминиеви прозорци, ние буквално с едно кликване на мишката може да сменим прозорците и веднага да му кажем как ще му се промени цената. Das heißt, allein mit diesem kleinen Aspekt von BIM, der natürlich noch viel mehr enthält, könnten wir eine der großen Schwächen, auch was die späteren Phasen angeht und was das Vertrauen in uns angeht, ausgleichen. И по този начин, чрез BIM, ние можем до голяма степен да компенсираме слабости, които се появяват в следващите проектни фази, имайки предвид доверието, което гласува възложителя на нас, ние трябва да му дадем вярната цена, вярната информация. В този смисъл BIM може неимоверно много да ни помогне. Und BIM liefert Abfallprodukte, die wir noch zusätzlich verkaufen können. BIM също така има отпадъчни продукти, които ние, така наречените отпадъчни продукти, но ние можем също така и тя да ги използваме и продаваме. Wie zum Beispiel die ganzen Grundlagen für Facility Management. Като, например, данни за Facility Management на сградата. Also bei all unseren Problemen mit Honoraren ist ja immer die Frage, was sind die Grundleistungen, die wir für das Honorar leisten müssen und was sind besondere Leistungen, die wir extra verkaufen können. И при всички тези дискусии за цените на нашите хонорари идва логичният въпрос, кои са задължителните дейности, които ние трябва да вършим за парите, които е нашия хонорар и кои са допълнителните неща, за които ние може да искаме допълнителен хонорар. Und viele dieser Dinge eröffnet uns BIM, aber wie gesagt, wir eingesessenen Architekten im täglichen Geschäft tun uns auch schwer, hier BIM komplett auszunutzen, weil es uns von der Arbeit abhalten würde. Deswegen die ganz dringende Bitte an die Hochschule, hier voranzuschreiten. In diesem Kontext BIM нас ни дава неимоверно големи възможности, но ние като архитекти от практиката свикнали по един стереотипен начин да работим, много често просто не се възползваме и пропускаме тези възможности. Затова молба към университетите да залагат повече на BIM и по този начин да ни помагат той по-бързо да влезе в нашата практика. Мерси. Много благодаря. Ще помоля. Да, благодаря ви. Уважаеми колеги, и ясно е, че в страната има три регулирани професии. Медицина, право, архитектура. Каква е разликата? Няколко пъти си позволявам да кажем. Медицината се занимава с здравословни проблеми. Правото се занимава с междуличностни проблеми. Ние сме единствената професия, която се занимава и изгражда мечтите на хората. В този контекст отговорността на професията е огромна. Ние не създаваме само материална среда. Ние създаваме среда, която възпитава и това трябва да е ясно. Аплаузи за днешната организация. Мисля, че това беше безкрайно необходимо и навременно събитие. Тук обаче ще си позволя да кажа нещо. В нашата татковина, уви, има гласност, няма чуваемост. Професор Ковачев прочете едни констатации от преди 12 години. И какво от това? Всичките са толкова актуални, колкото са били актуални и тогава. Уви. В този контекст на мисля ще си позволя да кажа следното. Тук сме 14 човека. 7 представители на висши училища, 3 на камерата на архитекти. Очевидно в дневния ред на председател образованието по архитектура не стои. Един студент, да е жив и здрав, един прекрасен наш гостенин и представител на Министерството. Да, авторитетен, но крайно недостатъчен форум за обсъждане проблемите на българската архитектура. И в този контекст е мисля едно предложение. Колега Бакалова, призовавам ви, апелирам,
Със сигурност не ще излезем с едни решения, с едни постановки, с едни принципи, с едни предложения. Настоявам есента да организирате едно събитие, на което да ни кажете какво се случи в резултат на днешния дебат. Иначе то остава безпредметен, безсмисленен, някъде в кюшето маргинализиран. Няколко основни въпроса. Въпросът с образованието, който е обект на нашата дискусия. Както каза професор Данов, иначе моя прекрасен приятел Иван, ние нямаме ясно формулирана цел на образованието. Великият китайски мислител Конфуций е казал, когато човек не знае къде е тръгнал, стига на друго място, ние не знаем къде сме тръгнали. Приключи с монофункционалното архитектурно образование, характерно за предходната обществена икономическа система. То създаваше само проектанти. Както каза Боби Борисов, архитектът вече може да бъде и проектант, и управленец, и менеджер, и учен, и изследовател, и какво ли не още. Продължавам да твърдя, че нашето образование е монофункционално. И то трябва да преодолее тази граница. Първо. Второ. Образованието е непълно. Нашите студенти ги създаваме като проектанти и то до някъде, както казва Иван. Ние създаваме студенти, които правят нещо като технически проект и толкова. И то не до там качествен технически проект. Следващото. Тук се коментираше въпроса с парите. Да, този начин на финансиране на архитектурното образование акцентира върху средното и ниско ниво на студенти. Защото нашата цел не е да постигнем качество, а да добутаме студентите до финала, за да можем да получим необходимите средства за съществуване. Ако тази практика продължава, то аз не съм оптимист за доброто бъдеще на българското архитектурно образование. Защото това има пряко отношение към неговото качество. Следващото. Ние създаваме индивидуалисти в една строго екипна професия. Тук ще си позволя да кажа каква е ролята на архитекта. Сравняваме с ролята на диригента. Застава един диригент пред оркестъра, в който участват всякакви инструменти, звука от който сам по себе си е шум, но този диригент от тези шумове прави една красива музика. Същата е ролята на архитекта. Той от всички специалисти, които работят с желязо, с цемент, с тръби, с кабели, трябва да създаде красота, която е наречена архитектура. Този въпрос е въпрос на възпитание, въпрос на концепция, въпрос на философия. Следващото. Практическата подготовка. Категорично маргинализирана. Категорично считам, че практическото обучение на студентите законодателно трябва да се закрепи като част от тяхното обучение в университетите. Иначе няма да се случат нещата. Колегите споделят практиката на Германия. Очевидно там този въпрос е решен. Ние го оставяме на стихията на личните желания, предпочитания, ангажименти и амбиции на студентите. Това не бива да става, защото произвеждаме полуфабрикат, наречен млади български архитекти. Следващото. Тук е елементи на самокритика, на моето усещане, че във висшите училища липсва контрол. Върху трудовата дисциплина, върху учебната дисциплина, върху присъствието, върху отношението. Ще си позволя да задам един въпрос такъв. Ние в момента имаме около 300 и между 300 и 350 кандидати за 150 места архитектура. Тези кандидати студенти ходят на изпите. Колегата в ляво каза, машина за печелене на пари в учители и псевдоучители в областта на рисуването и математиката. Все едно. Истината е следната, че тези деца искат да учат архитектура. Идват и ги няма на лекции, няма ги на упражнения, няма ги в часове, няма ги. Просто ги няма. Какво се случва? Къде е причината? Има някъде вина и при нас и ние трябва да се признаем и да решим този въпрос. Следващото. Държавата категорично абдикира от своите управленски функции по отношение на висшето образование. Да, твърдя, че в последния мандат на Министерството на образованието и науката има и позитивни послания към обществото. Но истината е, че държавата за много години, за дълъг период от време, допусна висшето образование да стане бизнес, а не ценност. Да, безспорно, висшето образование трябва да бъде бизнес, но не само бизнес, то трябва да бъде ценност. Защото в резултат на този бизнес се появиха 4 висши училища. Наско каза, имаше едно временно съществуващо опит за летене в Перник. За щастие е неуспешен.
защото щяхме да станем прекалено много. Аз не съм против това да има висши училища, но ако има такива, те трябва да предлагат алтернатива на съществуващо образование, а не да бъдат сурогати на това, което се случва. Защото болнищата от висши училища по архитектура, с най-прекрасно чувство съм към тях, работят, образоват по стандартните, конвенционални, известни учебни програми и методи на нашия университет. Има нужда от алтернатива в образованието, за да се видя друг продукт, какво създава. В този контекст на мисли, мисля, че сериозно трябва да се замислим всички ние и наистина да създадем една алтернатива. Следващото. Членство в камерата беше коментирано вече. Нека да си признаем, до момента имаме едно формално членство в камерата и членството в камерата се изразява в две неща. 240 лева годишен членски внос и второ един сертификат и толкова. Възникват ми много въпроси. Имаме законодателство, ще кажа нещо по него. Кой пише закони в тая държава, свързани с нашата професия? Камерата на архитекти не знае, направление на архитектура и градоустройство не знае. А кой го прави? Някой свише, някой в парламента, някой юрист да са живи и здрави, да са специалисти в нашата професия. Следващото. Тук беше коментиран въпроса с урбанизма, две думи. Аз съм ръководител по посещение на обществото на катедра градоустройство. Нека да погледнем на урбанизма така, като планиране и проектиране. И когато говорим за стратегическо планиране на териториите, съм дълбоко убеден, че това трябва да се прави от урбанисти, които имат целия цикъл образование, каквато е европейската система. Специалността урбанизъм беше създадена по модела на университета в Единбург и модела на университета в Дъблин. Това са ирландската и шотландски известни системи. Що се отнася до това, което се нарича проектиране или създаване на градска среда, абсолютно подкрепям професор Данов, че това трябва да бъде надстроечно образование след магистратура по архитектура. Но това са две различни неща и ние трябва да ги разбереме. И тук ще се позволя да кажа, че в нашия университет вече има магистърска програма по пространствено планиране и тя се занимава с образованието на всички специалисти, които работят в областта на устройственото планиране, но не са урбанисти и архитекти. Следващия проблем, който искам съвсем накратко да засегна, е наречен законодателство. Този въпрос има два аспекта. Законодателство, свързано с образованието, е единия, а другия законодателство, свързано с планиране на територията. Образованието и законодателството в областта на образованието. Ако ние не отчетеме спецификата на архитектурната професия в нашето законодателство, тя ще продължи да бъде маргинализирана. И ясно трябва да стане, че архитектурата, тя може да не е нещо значимо, може да не бъде нещо, да не е нещо велико, но тя е различна. Това е различна професия и това трябва да се разбере. Не може ние да развиваме академичния състав в областта на архитектурата, така както всички други теоретични дисциплини. Абсурдно е. В една комисия в образованието в парламента имаше една дискусия, поканиха ме и мен. И се оказа, че по критериите на комисията, световно известното има в областта на архитектурата Кишо Курокава, не може да стане професор, защото не е публикувал доклад, статия в специалния симпак фактор. Що за безумие това нещо? Значи, трябва да се разбере, архитектурата е нещо различно. Пак ще кажа, независимо какво е, но е различно. И това трябва да се отчете. Вече за парите за образование казах. Докато парите следва студента, нашата цел е ниското и средно ниво на образование. Следващото беше споменато. Категорично приема на студенти по архитектура трябва да бъде отворена система. От тук нататък има една държавна поръчка при нас 150 студенти. Какъв е проблема? Държавно финансиране да получават само първите 150 по успех. Не може ли такъв бил закона? Този закон кой го прави? Лично съм го поставил въпроса на министъра. Приемаме 200 деца. Всяка година първите 150 получават държавна субсидия. Тогава ще ходят, тогава ще учат, защото ще получават пари за това. Щастието не е в парите, но не е в тяхното отсъствие. Казва го е по-мъдър човек от мен. За практическото обучение вече казах. Докато практическото обучение не стане компонент
на задължителното обучение в университета, то ще бъде стихия, конъюнктура, маргинал. Законът за устройство на територията. Боби Борисов каза, имаме строителен инвестиционен процес. Планиране, проектиране, строителство. Докато законодателството не промени философията си и не следва философията на строителния инвестиционен процес, то ще бъде нещо, което в една южна наша съседка наричат теологи вече. С извинение за израза. Следващия въпрос. Отговорност. Тук се говори за задължения на архитекта. Аз отново ще кажа. Архитектът създава среда и тази среда възпитава. Архитектурата е отговорна професия. Тук ще говоря не за задължения, а за права. Правата на архитекти са сведени до нищо. Искаме да направим сграда. Мотивирано предложение, процедура стои някъде в НАК, не знам колко време, минава от бюро на бюро. Допуска се процедура, разработва се подробен устройствен план, започва ходене по мъките. Такава комисия, онакава комисия, експлоатационни дружества, ЮИС, не знам си кой, не знам кой, заповед, седмица, две, проект. Извинявам се за нищо и никаква къща, се иска 14 части проектни, това е безумие. Каза Иван преди малко, каза нашия уважаван гост. Тежката процедура при тях била да има архитектура, а леката може, може ли без нея. А при нас са 14 проектни части за една еднофамилна къща. ПУСО, МУСО, ПБЗ, енергийна ефективност, оценка на енергийната ефективност, пъркост. И до кога? Пъркаш в двора на, на, на къщата, туалетната иска 14 части. Ако трябва да правиш такава закон. Е, ако архитектът има права, защо да няма права да го направи без всичко това? Не казвам да го няма изобщо, но не бива това да се да става по този начин. Един инвестиционен процес, проект като влезе в общината, за колко време се одобрява? Минимум 3 месеца. Това е безумие. Не дай си Боже влезе в Националния институт за опазване на културното наследство. Да не излезе от тази. И в този контекст на мисли, всички ние го знаем, имаме инвестиционни проекти. И какво правим с тези инвестиционни проекти? Едни подписи, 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 пълко устройство съгласува част конструктивна. Да го нарека безумие, слаба е думата. Професор Данов, бидейки министър, се опита да оправи този въпрос. Очевидно, обстановката не беше такава и времето не може да. После Жоро Савов също се опита. Нищо. Ето, какъв е проблема архитекта да има правото да каже проекти са съгласувани и да носи отговорност за това? Една подписвачница стана нашата професия. На всеки един чертеж аз слагам 3 подписа. Като проектант, като съгласовател и като управител на фирма. Ето кога? Това ли е екологичният подход да хабим хартия? И последно по отношение на въпроса за законодателството и отговорността. Ние императивно в нашето законодателство трябва да поставим работния проект като част от инвестиционното проектиране. Защото детайлите в архитектурата ги прави майстора с теслата. До кога? До отпадне техническата фаза. Техническа фаза няма. Техническа фаза означава недовършен работен проект. Дайте си го кажем директно. Би да си го кажем, за това става. Техническа фаза е измишлотина от тези, дето ги няма тук, защото те не идват на тези събирания. А искат да водят всичко и да приемат и да получават хонорарите. Дай си го кажем, макар и нервно. Ето ги, те ги няма в момента. Няма нерв, имам емоция. Отговорността е свързана с това, което каза Иван, с възнаграждението. Извинявам се, когато една професия е ниско заплатена, тя няма социален престиж. Не е нормално един строителен предприемач да дава 400 евро за да изгради един квадратен метър жилищна площ. На престижно място да я продаде за 1400 евро и да даде на нашия го брата български архитект хонорар от 4 евро. До кога? И къде е камерата на архитекта тук, в този процес? На къде? Нещо трябва да се случи. Първо, наистина диалога, камера, висше образование трябва да стане не спорадичен, а регулярен. И това, което днеска се случва, трябва да се случва непрекъснато. Второ,
ясно трябва да си формулираме целите на българското образование по архитектура. Каза го Иван. За да знаем къде отиваме. Иначе си казахме, че стоим на друго място. Следващото беше споменато. Нямаме никакво лоби в управленския елит на страната. Един архитект беше министър, Иван, после Жоро беше заместник министър, сега Иван Несторов е председател на дирекция. Или на каквото е там. С това участие в управленския елит на страната няма да се случи. Ние имаме нужда от лоби. А ние сме отговорна професия. Не е нормално половината от кметовете на страната да бъдат лекари, две трети от парламента да бъдат юристи, а третата регулирана професия да я няма. И последно нещо, което споделихме в кулоарите, мисля, че е крайно време заедно да създадем един съвет по архитектура. Съвет по архитектура, в който да влязат и образованието, и браншовите организации. Къде е камерата на инженерите в инвестиционното проектиране? Тях архитектурата не ги ли интересува? Няма ги. И политиката, и бизнеса, и всички ония, които са заинтересовани от това, да има българска архитектура. Защото е, както казва един мъдър човек, разликата между архитектурата и скулптурата е, че архитектурата има водопровод и канал. Благодаря ви. Благодаря много. Може ли аз искам да взема? Разбира се, заповядайте. Аз слушах много внимателно преждеговорищите. Ще бъда така лаконичен и конкретен, като ще се опитам да допълна с някои неща, които ги има във Весел и Любен Каравелов. И които мисля, че се заслужава да ги споделя с вас. Значи, моето изказване ще бъде по темата академично образование, професионален опит и продължаващо обучение, но пречупено през три ключови думи. Стратегии, иновации и управление. Значи, за какво става на въпрос? Управление на архитектурното образование чрез стратегии с иновационен характер. Това нещо неминуемо опира до на първо време частични промени в учебния план и учебните програми. Значи, в тази връзка какво при нас е направено? Със съдействието на господин ректор, професор Борисов, аз направих две иновационни образователни програми. Първата от тях е иновационно проектиране на сгради, конструкции, съоръжения и детайли. И втората, която стартира миналата година, е теория на иновационните стъпки. Тези две неща са изключително важни, защото ние искаме да развиеме висока степен на конкурентна способност на архитектурно-строителния пазар. По тези програми, значи веднага ще ви кажа, идват някъде около 12 до 15 души, но те са страшно мотивирани да досъдят този материал. Нещо повече. Значи, за 4 години на базата на този материал, значи, веднага казвам, иновационно проектиране без изобретателска стъпка, иновационно проектиране с изобретателска стъпка. В първата част, субективни свойства на формата, средства на естетическа организация. Нещо, което се прави поголовно в света. Всички световни постижения, като вземем и Захадит, и който иде, те са обикновено там, въпреки че те работят с нови строителни материали, с нови строителни технологии, обаче вторият тип, за който говорим, иновационно проектиран с изобретателска стъпка, резко издига авторитета на тези, които това нещо го упражняват и стават конкурентно способни. Значи, за какво става на въпрос? Комбинация от известни технически признаци, от последната една-две години, било то проекти, било то реализации и комбинация с нови признаци, така че след характеризиращата част на патентната претенция да регистрираме положителен технически ефект с решението по-голям или най-малко равен на световно. Сега, на базата на това нещо от 4 години ние направихме последователно с тази методика за иновационно проектиране 8 световни конкурса за небостъргачи. Сингапур, Хонг-Конг, Лондон, Торонто и така нататък. Всичките проекти, които са направени, са финалисти. Сега, за един малък буз вие разбирате, че да се направи такъв пробив и да се занеме такава ниша свободна,
която гарантира конкурентно способност, защото ние работиме с студенти. Значи аз имах втори курс, трети курс, четвърти и колежката, която говореше за екипността. Да, конкурсите създават именно това чувство за зрялост, за работа в екип. Разбира се, винаги има ръководител, който държи обхвата, как нещата да протичат по най-добрия начин. И нещо друго, след това, което ще го кажа, е много важно, защото то ще опредо нормативната съществуваща база. Съществуваща. За какво става на въпрос? Ние имаме приложение към дипломите с оценките. Какво бихме постигнали, ако направиме приложение, което ще бъде атестат за екипността? Т.е. да вписваме там постиженията на онези студенти, но конкретно с писмени доказателства, този конкурс, финалист, този конкурс, второ място, този конкурс, първо място и така нататък. В крайна сметка, във всеки един семестър, ако с, разбира се, поддръжката на камерата, да се въведе такова алтернативно развитие за това, за което те казаха, че страдаме всички, че не могат да работят в екипност, но ако там започнем и следващата стъпка, значи това трябва да бъде МОН, който трябва да разреши да се вписва съпътстващо приложение за тези неща и вижте сега до какво ще стигнем. Изискването на камерата, нали, за стажа, тези две или в 3 години или 4 да речеме, когато тези студенти имат това приложение с тези доказателства писмени, които можем да ги обвържеме с, аз съм ги нарекал така, минимални професионални метрични показатели за получаване на пълна правоспособност, но забележете, че тази пълна правоспособност започва в сферата на образователния процес. Това е втори, трети, четвърти курс. Говорим за тези студенти, които искат да се ангажират. Мисля, че по този начин, ако ние въведем това нещо със съдействието на камерата, с точка образуване по минимални, нали, оценъчни показатели, даването за пълна правоспособност ще излезе от сянката. Т.е. в момента там няма прозрачност. Вие казвате всички, да, 2 години, носи бележката, той по някакъв начин си уредил, обаче камерата, институцията, която трябва да контролира съдържанието именно на този процес. И сега нека да бъде 3 години, 2. Обаче студентите, които са се ориентирали, са тръгнали с това приложение, защото това е доказателството. Аз искам да найма 5 души, обаче аз казвам, дайте ми това приложение, за да видя какво имате. Моето внимание ще бъде насочено там, защото зад това приложение стоят конкретни световни, макар и малки постижения, да, финал, втори, първо, както се получи тук, преди малко беше казано, нали, за български архитект, който примерно някъде е завъл нещо на световно равнище, но тук той не може по никакъв начин, и това, което колегата го каза за Кишо Куркава, ми той е така. Той е известен по чужбина, в България е спиран, защото има различни фактори и субективни, и обективни. Сега, смятам за контрола на образователния процес вътре в факултетите, за какво се говори. Трябва да бъде изключително външен. Значи има проект обществени сгради, градостройство, жилищни, комисия, от, може да бъде от чужбина покане, ето колегата примерно или някой друг, няма значение, или Стоян Тодоров, и, който, нали, бъде преценен според спецификата, не трябва да има субективни оценки, защото битката е за шестици, защото шестиците им дават достъп до стипендии, но когато шестиците има покритие, да, но когато я няма, какво се получава? И понеже в един вуз, в който има и строители, и архитекти, в строителните специалности много трудно се изкарват частици. И те не могат да стигнат до стипендия, защото бройката върви по успеха. И тук, и там. После въведаха ни диференциации, но няма значение. Сега, когато ние контролираме процеса образователния в различните му стъпки, втори, трети, четвърти, пети, шести курс,
говорим за курсовите проекти с поканени, може от Гърция, от където и да е, може да се направи такъв обмен. Вие ще видите как резко ще се вдигне нивото, защото това бележкарство ще изчезне. И това, което в Антракта, когато говорихме, че вие сте наели, пък те не знаели, ми как ще знаят? Акото ми отворите диплом, ще видите шестици. Да, нали? Да. Така е. Сега, по-нататък. Мисля, че също законово в България трябва да се реши въпроса да се дадат допълнителни критерии за специфика на архитектурното образование. Какво имам предвид? Значи, примерно, аз вземам и гледам учебния план, да кажем, в Варна, при нас, в Ласигето, и студентите от друг вуз да могат да покрият дисциплини, които се изучават в друго висше учебно заведение и които да бъдат вписани в това приложение самостоятелно. Тоест, камерата веднага получава пълна картина за образователния процес, дето вие казвате, че в Бавария, нали, контролират стажа. Аз бих казал, че не само стажа трябва да се контролира, а трябва да се контролира от камерата именно това, но тя трябва да влезе в съответните стъпки с нейните изисквания, а не да чакаме 5 годишното и 6 годишно образование и след това да кажем, айде сега, нали, стаж. И нещо друго, когато, значи, стажа трябва да бъде плаваш. Тези, които в това приложение го имат, за което аз говорих преди малко, значи, те трябва да имат приоритет. Като преценят, че са събрали това, което казах, минималните регистрирани метрични показатели, прави примерно 100 единици на втората година или след първата, той казва, да, аз съм готов, моля, проверете ми базата данни, няма да чака 3 години. А сега всичко какво? Има камера, пълна правоспособност, той е дал бележка, он е дал бележка, какво се получава и накрая вие ги взимате и се чудите, защото те не могат. Ами няма да могат. Така, сега, за продължаващото обучение, член кореспондент Ковачев спомена за следдипломната квалификация. Нещо, което е страшно важно. Значи, има НАЦИТ. В този НАЦИТ, това е националната агенция, в която всеки професор е регистриран с неговите постижения. Знае се за какво става въпрос. Например, аз имам над 100 патенти за изобретение. Нещо, което моментално подменя подхода в творческия процес, архитектурата и творческа професия, как нещата така да се формулират и нагодят, че да няма плагиатство, защото на камерата на камерата, която беше в Габрово, какво каза господин председател Игнатов? Той е изпаднал в ужас, когато си дава становището, че поддържа един проект и му изпращат копипейст, който е изплагиатстван. Също така казва, аз бе, казваше се оттегла. Ама то, всичко това влиза именно тук, в стратегията на висшето образование по архитектура, която, да не казвам, че е сбъркана, но в момента не съответства на световните тенденции да развиеме висока степен на конкурентоспособност на нашите възпитаници. Само да видя дали нещо не пропускам. Така. И за фуният. Ние с архитект Стоян Тодоров се запознахме на Шера в Шаратон и си говорихме, когато той ми казва, при нас там фунията е широка, а тук вика сте стези, аз викам точно обратно. При нас влизат 50%, излизат примерно 70 или 80 над. Това не бива да се допуска. И понеже колегата доцент Валерий Иванов каза за финансирането, аз само това бих казал, че ако имаме на фунията 100 души или 100%, но ние приемаме, че трябва да изядат 50 или 15 или 20%, то те могат да се развиват на базата на тези стратегии с иновационния характер. Тоест, той трябва да направи това, за да забере примерно 100 точки или 150. Ама само че тия 150 ще ги съберат първите 15-20, другите не могат да ги съберат. И като не могат да ги съберат, с камерата
ние ще ги стопираме и ще кажем или получавате диплома. Значи аз ще ви кажа как е в Рига, тъй като там съм бил лектор 4 години в ставаше въпрос за това, че те получават помощник архитект. 3 години учат в техната в техния колеж по строителство. Мина, ако искат те да покрият обаче и да вземат дипломата архитект, за което вие много държите да бъде на авторитетно ниво, с покритие и издигнато, тогава те трябва да дотият да практикуват. И когато ги наберат топчите, точките ще дойдат с една година, две и ще продължат. Но ние трябва, понеже вие говорите на 23-ти за тази среща, аз мисля, че тези неща е там да се каже, защото те са обвързани с нормативната база, а специално в архитектурата има специфика на образователния процес. И ние трябва да търсим формите и начините, причупени един път през закона за висшето образование, втори път през изискванията на камерата за архитектика, така че да достигнем до престижен краен резултат. Благодаря за вниманието. Много благодаря. Само да представя инженер Каралеев, председател на Камера на инженерите в инвестиционното проектиране, тъй като имаше упрек преди малко, че нашите колеги инженерите не са на този форум. Виждам, че той вече е тук. Много съжалявам, че не успя да проследи. Коментирахме проблемите не само на образованието по архитектура, въобще на нашата професия, свързана с изграждането на сгради. В тази посока бих искала, съжалявам, че го излезе доцент Иванов, но... Да, също беше това. Да, ако може да забавяте. Благодаря. Мисля, че този разговор се разтрои в различни направления и загуби смисъла си обвързаността на трите компоненти. Образование, проектиране и законодателство. Естествено, че те имат своите допирни точки и са невъзможно да съществуват едно без друго. Но все пак основната тема на днешния разговор е архитектурното образование. Аз бих могъл да взема, има какво да кажа и по трите теми, но ще се опитам да бъда кратък и ще говоря само за образование. При всичко бих искал да кажа, че не съм съгласен с много от нещата, които се казаха. Мисля, че са частни случаи, като негативи. Аз мисля, че имаме добро образование. Първо го доказват петте акредитации, които имаме. И не са една и две. И тези пет акредитации, институционална, регулирана професия, докторантски програми, RIBA, се засичат не само по една, ми по две на година. И няма как при толкова тясно сито нещо да остане догледано. В това отношение мисля, че високата оценка, която имаме, е заслужена. Другото доказателство са пътуванията на нашите студенти по всякакви програми като Аразъм. И в началото имаше пакост. Все повече студенти, виждам, завръщайки се, че оценяват качеството на нашето образование. Да, то е класическо, консервативно. Много често, гледайки сградата на Ласигер, за това мога да говоря, материалната база, която е амортизирана, остарява, винаги си правя аналогия, че такова е и нашето мислене. Това е състоянието и в нашите глави, за съжаление. Има много качества това образование, но според мен е остарял модел. Модела, който е в главите ни, че един професор застава пред аудиторията, както се спомна, пред празна зала, в много случаи, и пасивно дава знания, в предположение, че тези млади хора плуват в създана информация, мисля, че тотално е ретрограден и трябва да бъде подменен. Накрая ще кажа, че съм много скептичен и страшно обезпокоен от тази статистика, която професор Ковачев каза, че се виждам след 10 години как ще се съберем и ще изброим същите тези проблеми и как си спим още на тях. Явно нещо трябва да променим, и това в главите ни. Именно в тези акредитации ни са според мен отговорите. Едно от най-важните неща е да спрем да си мислим, че ние знаем как се прави архитектурно образование, и само ние, и студентите да ги третираме като факултетни номера.
едно от най-важните неща е обратната връзка и анкетирането. Това мисля, че го правим, но не в пълна степен. Именно те могат да ни кажат от какво имат нужда. Това е един много силен фактор. Втория фактор е бизнеса, потребителите на кадри. Тях да попитаме от какво имат нужда. И не само формално, ами да се направи много задълбочен анализ на тези предложения и идеи и те да започнат да се прилагат. Така че мисля, че за да има резултат този разговор, в моите очи това е едно реално решение, което просто имаме като изискване, трябва да започнем да го спазваме. За съжаление, аз виждам и при нас, може да звучи много страшно, но виждам това, че студентите се притесняват да изразят мнение. Все още. 2018 година, което е абсурдно. Това би трябвало да се промени и да започнем от тях да го търсим това мнение, не само ми както ние ги оценяваме, така най-накрая да си сложим ръка на сърцето и да си позволим и те да почнат да ни оценяват и да атестират, да има рейтингова система, което мисля, че много вода трябва да изтече, за да озреме за това и да започнем да го прилагаме. Няма нищо страшно в това. Извадките, за които казахте, наистина са случайни. Има и силни, има и слаби студенти. Аз мисля, че същото важи и за преподавателите. Много често е лансирана тази идея да срещнем силните студенти с амбициозните преподаватели. Това би се получила доста добра симбиоза. Така че, мисля, че основния позитивен резултат би било да се слушаме в мнението на студенти и потребители на кадри. Само една реплика след изказването на доцент Давчев. Да, аз понеже работя в София държавен вуз, във Варна, в частен университет. В частен университет, след всеки завършен курс, студентите дават, се прави анкета. Тя, разбира се, не се стига до всички, декана има право да анализира, ректор и президент, разбира се, но тя взема участие при тестирането на колегите. Така че студентите са доста смели, доста подготвени. Да, има известен страх прехода 30 години, но те са доста откровенни и пишат едни доста обективни оценки. Този, който не им харесва, който чете монотонно, който се знаят при 30 години работата, те имат смелост да го кажат. И тези оценки имат значение. Държавния вуз, това не се прави, говорят за някакъв работа в София. Тоест, в частните вузове в някакво отношение, като все пак има значение и финансовата част много сериозно, мнението на студентите участва активно при формирането на политиката, на задържането. И сме освобождавали колеги, за които има доста негативни нашите уважения, но намерете си друго място, ние не можем да продължим, докато в държавните вузове много често това е по-сложно и не се прави. Кодекса не дал на труда. Не, въпрос на кодекс, въпрос на философия. Но, да бе, ама... Много благодаря, колеги. Сега аз бих искала, след като изслушах няколко изказвания, все пак да коментирам нещата, които в рамките на последните две години Камара на архитектите инициира. Първо, това е инициативата за промяна в законодателството в областта на устройственото планиране и строителството. Миналата година на своя управителен съвет през юли месец Камара на архитектите взе решение, че повече така не може да продължава с този закон за устройство на териториите. Той е смъртоносен просто за инвестиционните инициативи. От най-малкия собственик на съжаление да построи кокошарник до големите инвеститори. На база на това решение ние направихме една пресконференция, мисля, че беше на 1 август миналата година, в която казахме, че трябва да бъде не да бъде редактиран ЗУТ, а да бъде направен изцяло нов закон. Благодарение, може би, на медийното затише в този момент, получихме известно внимание медийно. На 28 август бяхме на среща с вице-премьера Томислав Дончев, Камара на инженерите присъстваха също. Коментираше се точно въпросът, трябва ли да се стартира нова законодателна инициатива, т.е. това е промяна, която засяга над, всъщност 49 закони над 400 наредби. Или е добре да се ремонтира стария закон. Тогава все пак се взе политическо решение, че ще се създава ново законодателство. В тази посока, предвид това решение, в Камера на архитектите създадахме две работни групи по устройствено планиране и инвестиционно проектиране и строителство,
Архитект Данов е така, член една от тях. Успяхме да създадем една концепция, силно казано, по-скоро да формулираме основните принципи, на които искаме да почива новото законодателство. Ползваме в интересната много и от опита на Германия. И на нашето общо събрание на 1 декември в Габрово бяха гласувани основните принципи. След това се създаде работна група към Министерството на регионалното развитие, която беше сформулирана задача точно да изготви концепция за ново законодателство, тъй като това е изключително мащабна промяна и не може да стартира без стратегия, без напърче. В рамките на разговорите и работата на тази работна група се стигна до извода, че всъщност има опасност пациента да умре, докато ние му правим диагностика и предписваме лечение. Затова все пак трябва да има някакви промени, то сериозни в Закона за устройство на територията. Се обединихме около идеята, че на база на принципите на концепцията към есента ще се търси създаването на ЗИД на ЗУД, който да облекчи сериозно инвестиционния процес. Един от принципите, които заложихме, е точно задължителна работна фаза в проектирането и всъщност двуфазно проектиране и идейна работна фаза. Ползвахме голяма част от немски модел и аз съм щастлива да разбера, че всъщност той не е на 300 или на 400 години, както ми се обясняваше, а той е на 20 години. Тоест, това е нещо, което Германия направила преди 20 години. Нищо не пречи, ние 20 години по-късно, може би не само на техния опит базирано, да направим подобни промени. Формулирахме въпроси и се инициира чрез Министерството на регионалното развитие законодателно проучване в парламента, което е да даде по-широк спектър, нали, от познания, от информация за това как се случват нещата в водещи европейски държави. В интерес ни се напоручихме и македонския модел, те имат много интересна форма на работа, там не се работи на хартия изобщо. Предава се електронно, с електронен подпис, електронно се получава разрешението строеж, електронна връзката между свързани с над 200 институции и в рамките на средно 64 дни излиза разрешение за строеж, дори когато има забележки към проекта, той се внася втори път. Така че тези първи стъпки са направени. В интерес на истината имаше много упреци в началото, включително от наши колеги, за това, че камерата не може да инициира законодателни промени. Камерата просто дава становища по същите такива. Но истината е, че архитектите винаги са били лидери на обществено мнение. Те са флагман на обществото. И ние решихме, че няма кой друг, освен архитектите, които между другото са основният посредник между клиента и общината, и когато има проблем, те отнасят цялата тежест на проблема, а точно архитектите следва да активират обществената енергия за промяна. И с обществена подкрепа да успеем да стигнем до желаната промяна. Смятаме, че ако има обществена подкрепа, ще има и политическа такава. Нормално. Но нещата за първ път може би тръгват отдолу нагоре. Срещаме разбиране към момента и сме благодарни за разбирането на институциите. Надявам се да продължава. В тази посока са направени първите стъпки. Тъй като сме обнадеждени от тази инициатива и не само, и от други такива, смятаме, че заедно с вас можем да постигнем и необходимите промени в законодателството в областта на образованието. И практикуването на професията архитект, защото ние имаме огромен проблем с закона за камера на архитектите и инженерите в инвестиционното проектиране. Това не е закон за практикуване на професията, това е закон просто за организацията. Оказва се, че закон за адвокатурата е закон за практикуване на професията. Именно защото регулирана професия не може някой да разобличи да направи търговско дружество и да наеме адвокати. Но това е възможно за архитектите и за инженерите. Оказва се, че в Германия има специален раздел в търговското право, който коментира как се практикува професията архитект. И ако ти създаваш фирма за проектиране, нотариус изпраща устава на фирмата в камера на архитектите в Германия, която го одобрява. Там не можеш да имаш думата архитект, архитекти, архитектура в заглавието на фирмата, без това да е одобрено камера на архитектите. И с какво ще занимава, какъв е процента собственост, задължително процент собственост, която е на проект, архитект или инженер съответно. Така че в този момент сме възложили едно проучване законодателно на практиките в Европа, как се практикува професията архитект.
И същевременно сравнително проучване, как се сравнение с закон, с адвокатите, с частни съдебни изпълнители, с нотариусите, които по принцип имат по-добре защитени права. И се надяваме на база на това проучване да можем да говорим вече за промени в ЗКИП. Истината е, че сме свързани с вас дори в фазата на след дипломите квалификации на продължаващо обучение. Нормално е хората не само да карат семинари, курсове, но евентуално за по-важни курсове да получавате съответния документ, което по-скоро е в така, една възможност за партньорство с университетите. Защото вие имате центрове, вероятно, за продължаващо обучение, специализации и бихме могли да се партнираме курсовете, които организираме за продължаващо обучение, на практика да ги провеждаме заедно и заедно да ги сертифицираме. Точно така. И в този смисъл виждаме възможността за съвместна работа не само до дипломата, а и след това. Много ми хареса идеята, приветстваме и предлагам буквално още сега да кажем за създаването на този съвет по архитектура. Ние ще проведем разговори с министъра на регионалното развитие, евентуално той да бъде институционализиран към Министерството на регионалното развитие и благоустрояването, но не е необходимо да чакаме санкция на Министерството, за да решим, че създаваме, да организираме учредяването на подобен съвет и да установим едни работни отношения буквално ежемесечно или пък регулярни сесии, на които да коментираме нещата. Защото сега аз мога да кажа, че чух и научих много неща от днешната среща и ще изгледам видеозаписа. Ще помоля колегите даже да направят нещо като протокол, който ще изпратим на всеки от вас, за да се съгласим около нещата, до които сме достигнали. Но е възможно да ви поканя, стига да имате възможност, макар и в редуциран състав, преди срещата на 23 юли отново да направим едно кратко заседание, за да знаем това, което ние сме формулирали като проблеми и предложени решения. Какво точно да сложим на масата при среща с министъра? Защото някои от предложенията могат да се случат с промени в наредби, други предложения може да се случат с промени в закона, без да чакаме нов закон за висше образование и вече трети промени може би трябва да изчакат новия закон за висше образование. Ако ние ги диференцираме и си можем да поставим срока, може да направим програма за работа. Защото ако не направим програма за работа, наистина след 12 години сме на същото място. Аз нямам претенции да съм добър архитект, но имам претенции, че имам достатъчно сериозен менеджерски опит. И в този смисъл вече и с подкрепата на колегите от офиса, тъй като работихме много съкратен състав много дълго време, вярвам, че ще успеем да не само да формализираме, а да създадем работна среда за нашите общи предложения. И само тъй като все пак имаме един панел свързан с продължаващо обучение на архитектите, ще дам думата на архитект Шваб, за да представи немски опит в продължаващото обучение. Ако надявам се да имате търпение и желание да го чуем. И след което, ако сте съгласни, или пък всъщност преди да дам, извинете само секунду, преди да му дам думата, дали одобрявате идеята наистина, която дойде от страна на Университета по архитектура, строителство и геодезия, да направим нещо като да направим съвет по архитектура, в който разбира се ще поканим и камера на инженерите, защото има проблеми, които няма как да не решаваме заедно. Много необходимо, много важно, много актуално. Инженер Кърлев. Съвсем накратко ще акцентирам върху две неща. Значи, по принцип поддържаме това, което казвате архитект Бакалова. Когато бях студент, значи аз завърших преди 42 години, така че не съм първо младост, един израз се ползваше у нас: няма почивен ден в училището на живота. Така че университетите са тези, които пряко ни подават ръка и ни водят напред във всичко ново, което се извършва. Това е категорично. Но малко ще се върна по-назад, съвсем така накратко, курсоклар, както казват немски опит. Колеги, не забравяйте следното нещо. Значи, икономическото развитие на една страна определя всички сфери на развитието в държавата. Това е образование, това е строителство, това е медицина. Няма сфера, която да не се определя да не е корелативно свързана с икономическото развитие на страната.
Във връзка с това бих обърнал внимание на следното много съществено нещо. Няма значение дали университетите са частни, дали са държавни и така нататък. Много е важно каква практическа подготовка се осъществява на тези, които завършват висшето образование. За жалост, практическата подготовка на завършващите висше образование, независимо каква специалност са, доста така е в семплия вид. Значи, необходимо е достатъчно добре да бъдат подготвени и практически. Теорията е хубаво нещо, но знаете, че практиката позволява на тези, които завършват висше образование, веднага да влязат в, най-общо казано, в бизнеса. Това е едното. Второто нещо, което искам да обърна внимание, е програмите, по които се обучават студентите. Тук не визирам конкретен университет или каквото и да е. Трябва да бъдат свързани с първо класическото образование, което е изключително важно, защото това е фундамента на всичко. И второто нещо, което е, след като им се даде общия поглед върху нещата, да могат практически тези знания, които са, да ги прилагат и да ги свързват с съвременните тенденции на развитие на науката. Изключително важни са тези две неща. Значи аз съм преподавал само че в технически университет, но преди 35-6 години. Това съм го забелязал още тогава и имаше такава тенденция класическото образование да се свързва с съвременните постижения, които са в областта на техниката. Последното нещо, което ще отбележа, че необходимо е, особено по отношение на извършването на архитектурните решения, на устройственото планиране и така нататък, да се правят такива общи съвети. Значи едно време аз съм участвал в такива съвети, както вие предложихте съвет по архитектура, но да се канят и инженерите, защото сградата е прекрасна, която се изгражда, но в нея много съществено нещо и съществен елемент е и конструкцията на сградата. Как тя се осъществява, как се реализира, на какви норми отговаря и така нататък. Така че това беше основното, което исках, колеги, да споделя с вас. Така, ако искате да дадем думата на нашия гост, обясни какво прави Камерата на архитектите в Бавария за Академията за продължаващо обучение, нещо, което ние в България нямаме, но мисля, че всички ние много искаме да имаме, така че да ползваме този добър опит и съответно може да му задаме въпроси, той да ни обясни как е организацията при тях. Хер Шваб, бите. Was haben Sie jetzt eingeleitet? Ja, ich habe eingeleitet, dass Sie die Akademie für Fort- und Weiterbildung präsentieren, was macht die Akademie, wie agiert die Architektenkammer. Okay. Ja, also die Bayerische Architektenkammer hat natürlich eine ganze Reihe von Aufgaben, aber eine sehr wichtige ist natürlich die Fort- und Weiterbildung. Баварската камера на архитектите има една дълъг списък от задачи, които трябва да свърши, една от които, една от много важните, е Академията за продължаващо обучение. Als Beispiel habe ich jetzt hier das Programm von 2017 mitgebracht, das also voller Veranstaltungen ist, ungefähr 140 im Jahr. Донесъл съм една книжка, където са описани всички мероприятия на Академията за продължаващо обучение, които за 2017 година бяха над 140 на брой. Das teilt sich in folgende Kapitel auf, Exkursionen und Kultur. Тя е разделена на следните глави. Първата – екскурзии и култура. Planung und Entwurf. Планиране и проектиране. Konstruktion und Technik. Конструкция и техника. Energie und Umwelt. Енергийна ефективност и природосъобразност. Recht. Право. Management. Комуникация. Genau, das ist also im Grunde die Struktur und diese Vorträge, diese Fortbildungen stammen eigentlich alle aus der Praxis. И всички тези семинари, които провежда камерата, те идват от практиката. Diese Fortbildungen sind nicht umsonst. Те не са безплатни.
aber sie werden natürlich günstig angeboten, günstig für Mitglieder und teurer für Nichtmitglieder, für Gäste. Има две цени за членове на камерата, цените са по-евтини, за външни хора са малко по-скъпи. Als Beispiel für diese Gebühren für eine ein Tagesseminar ist zum Beispiel 150 Euro für die Mitglieder und 220 Euro für die Gäste. Например, за един еднодневен семинар, членовете на камерата заплащат 150 евро, а външните хора 220 евро. In Deutschland gibt es ja die 16 Bundesländer. В Германия има 16 федерални републики. Und die Architektur als Teil der Kultur ist Sache der einzelnen Bundesländer. И архитектурата като част от културата е задача, е отговорност на отделните федерални републики. Deswegen ist also diese Fortbildung in den verschiedenen Bundesländern auch etwas unterschiedlich organisiert. И поради тази причина продължаващото обучение в различните федерални републики е организирано по малко по-различен начин. Es gibt also einige Bundesländer, die verlangen eine bestimmte Anzahl von Stunden von jedem ihrer Mitglieder. Някои федерални републики, камерите изискват определен брой часове, от които членовете трябва съответно на година да са участвали в такива семинари. Aber ich weiß nicht, ob das jemand weiß, in Bayern gibt es ja seit vielen Jahrhunderten die sogenannte Liberalitas Bavariae. Но не знам дали знаете някой от вас, в Бавария има така наречената либерална Бавария и поради тази причина. Das heißt also, es ist eine grundsätzliche Haltung natürlich, dass wir großzügiger sind und mehr in die Eigenverantwortung unserer Mitglieder vertrauen. Затова ние подхождаме с доверие към отговорността, с себеконтрола и на самите членове на камерата и не изискваме от тях нещо задължително да правят. Dort, wo es gemessen wird, soweit ich weiß, liegt die Fortbildungspflicht ungefähr bei 16 Stunden im Jahr. Там, където се правят статистики, изискванията са за 60 часа на година. In Bayern zählen wir alle Stunden, die unsere Mitglieder in der Kammer an Fortbildungen machen. В Бавария ние броим часовете, които нашите членове участват за мероприятия на Академията за продължаващо обучение в камерата. Und teilen es dann durch die Anzahl der Mitglieder und kommen dort dann auf einen Erfüllungsgrad von ungefähr 50%. И като съпоставим броя на хората, участвали в тези мероприятия на Академията, спрямо общия брой на членовете на камерата, изчисляваме около 50%. Wir haben 24.000 Mitglieder. Баварската камера на архитектите има 24.000 архитекти и членове. Dabei muss man berücksichtigen, dass es natürlich viele Formen der Fortbildung gibt. Тук трябва да уточним, че има много различни форми на продължаващо обучение. So gibt es eine ganze Reihe von freien Anbietern, die parallel zu unserer Architektenkammer auch Fortbildungen anbieten. Има също редица частни организации, които организират мероприятия за продължаващо обучение, паралелно с дейността на Академията на Камерата. Dann gibt es natürlich auch die Möglichkeit des Autodidakten. Auch das sehen wir als eine Art der Fortbildung an. Das ist halt persönlichkeitsabhängig. Самообучението също така е една форма на продължаващо обучение, което ние признаваме. Und dann haben wir in den meisten Büros, die auch eben Ausführungen machen, ja immer wieder Besuche von Firmen, die die neuesten Produkte vorstellen. Auch das sehe ich zum Beispiel als Fortbildung für mich und meine Mitarbeiter an. Също така в една голяма част от архитектурните бюра, които правят и реализация на проекти, идват фирми, които произвеждат строителни материали и презентират своите иновативни продукти. Und das ist der Grund, warum wir in Bayern das eben sagen wir mal, umfassender sehen, dieses Thema Fortbildung und nicht so formalisiert wie oft in nördlicheren Bundesländern. И поради тази причина ние в Бавария гледаме на нещата така по-наедро и не ги формализираме, както това се случва, например, в част от северните федерални републики.
Wir gehen natürlich auch davon aus, das weicht jetzt etwas von dem Thema Fort- und Weiterbildung ab, dass der Markt diese Sachen auch klärt. Und wer sich nicht fortbildet und wer nicht am Puls der Zeit bleibt, wird halt mit der Zeit auch keine Aufträge mehr bekommen. Ние също така учитаме и факта, че в крайна сметка пазара е този, който регулира и просто тези колеги, които не се образоват, не се развиват, спрели са тяхното развитие, по естествен начин пазара ще ги свърли и те няма да получават задачи. Also es ist ja auch ein Phänomen, dass sehr viele Architekturabsolventen am Schluss nicht in die Architektur gehen. Също така има един феномен, че една голяма част от абсолвентите по архитектура не отиват да работят в областта на архитектурата. Also wir sehen auch das Architekturstudium als ein Grundsatzstudium an, als ein Grundstudium für viele andere Berufe, wo Kreativität und Organisationstalent verlangt wird. Ние също така разглеждаме следването по архитектура като една основа за други професии, където се изисква креативност и умения, организационни умения. Also ich hatte 25 Jahre nach unserem Diplom mit Kollegen ein großes Treffen mit unseren alten Professoren vereinbart, zu dem 150 Kollegen kamen. 24 години след като аз завърших моето образование, направихме една среща с колеги от випуска, с нашите преподаватели. Дойдоха около 150 човека. Und jeder musste eintragen, was inzwischen sein Beruf ist. Und tatsächlich sind nur 25% immer noch im Architekturberuf tätig gewesen. И всеки трябваше да напише срещу името си каква професия работи. И се оказа, че само 25% работят архитектура. Deswegen würde ich jetzt auch als Empfehlung nicht die Zahl der Studenten von Staatswegen oder von der Kammer aus beschränken. Es ist nun mal der schönste Beruf, den man sich vorstellen kann, und er endet eben nicht immer im Architekturbüro. И в тази връзка бих искал да ви предложа вие като камера да не ограничавате броя на студентите, защото това образование дава възможност реализации в други професии и това всъщност е най-хубавата професия на света. Aber ich beantworte auch gerne noch Fragen, wenn noch dazu Fragen sind. Аз съм на ваше разположение да отговарям на въпроси. Да, благодаря ви за участието. Ще информирам господин министър писмено. Един малък за срещата към 20-те ще бъде. Малък въпрос. Камерата в Бавария на архитектите и инженерите ли е едновременно или е само на архитектите? Ob die Kammer in Bayern nur Architektenkammer ist oder eine Kammer der Architekten und Ingenieure? Unsere Architektenkammer ist nur eine Architektenkammer, aber wir unterstehen dem gleichen Kammergesetz und sind in sehr engen Kontakt mit der Ingenieurekammer. Камерата на архитектите е камера само на архитектите, но тя е създадена със същия закон, с който е създадена и камерата на инженерите, и двете камери много тясно работят една с друга. So haben wir zum Beispiel auch gerade was Fortbildungen angeht einen guten Austausch zwischen den beiden Kammern. Unsere Mitglieder besuchen Fortbildungen bei der Ingenieurekammer und umgekehrt. Ние много добре си сътрудничим с камера на инженерите и по-специално в областта на продължаващото обучение. Наши членове отиват да карат семинари в тяхната академия и инженери идват на семинари в нашата академия за продължаващо обучение. Wir unterliegen ja auch der gleichen Honorarordnung, also und haben die gleichen Probleme. Und je stärker wir sind, desto mehr Chancen haben wir beim Bauministerium, unsere Wünsche auch durchzusetzen. Ние сме подчинени на същата наредба за хонорарите, т.е. ние правим нашите хонорари по един и същи начин, по една и съща наредба, ние имаме общи интереси и ние работим заедно, за да можем да прокараме нашите общи интереси пред строителното министерство и пред държавата. А как се финансира образованието по архитектура, Германия? Wie wird die Architekturausbildung finanziert? Vom Staat. Und der Staat?
Благодаря. Имаме ли още въпроси към нашия гост? Ако не, предлагам да му благодарим за участието. Искам само да отбележа, че архитект Игнатов искаше да присъства на тази кръгла маса, но съвпадна с негово пътуване в чужбина. Просто много трудно можехме да съвместим програмите на архитект Шваб и на архитект Игнатов. И в крайна сметка се съобразихме с програмата за архитект Шваб. Направихме хубава среща. Това, което... Ако този форум е съгласен да се обединим около идеята на доцент Иванов да учредим такъв съвет за архитектура и урбанизъм, ние ще инициираме това учредяване. Ще ви поканим още следващата седмица за една нова среща ще предвидим. Дали има разбиране и съгласие в Варенски шоу? Да, съгласен съм. Камера на инженерите. Съгласни сме, но ли канете в, за участие в този съвет, ако е удобно. Да, да, това имаме. Това много голямо желание имам. Защото това, което каза и нашия немски гост, ние сме практически като сиамските близнаци. Той не го каза точно така, но така се разбира. Значи архитектите и инженерите винаги върват ръка за ръка. Независимо за някои особености, които имаме тук и малки търкания понякога, които се случват. Иначе единствените ни партньори, това са архитектите и съвсем реално. И имаше управителен съвет преди 4-5 дена в Хасково, който беше, на който почти същото казах, че естественият ни съюзник и този, с който ние може да провеждаме законодателни инициативи, е Камара на архитектите. Благодаря. Инженер Каралев, позволете ми, тъй като архитект Шваб е председател на работната група за връзки с чужбина, подобна структура има и Камара на инженерите в Бавария. Също има работна група, която специално с това се занимава връзки с чужбина, така че той се ангажира да говори с колегата си, който ръководи групата в Камара на инженерите и да направим връзка с вашата камера и да можем един подобен диалог да се осъществява на два канала. Архитектурна камера с архитектурна камера, инженерна с инженерна, в един момент и заедно. Изключително много желаем. Имате подадена ръка. Само да, тъй като ви отсъствахте за секунда, коментирахме идеята да се създаде съвет по архитектура и урбанизъм, който да учредим съвместно камера на архитектите с университетите, които дават архитектурно образование. Следващата седмица ще ви изпратим покана за една вече работна среща, на която да дебатираме формата на създаването на един такъв съвет. Аз съм убеден, че архитект Игнатов ще го подкрепи, както архитект Баровски, още повече сме говорили в тази посока. И съответно да инициираме на ниво министерство, примерно, той да бъде припознат като консултативен съвет, макар към министъра на регионалното развитие. Но не е необходимо да чакаме, както казах, санкцията. Въпросът е, че всички участващите подкрепиха тази идея. Дали, какво мислите вие за нея? Мене ли питате? Да, да, вас. Мисля, че крайно време това да се случи и бих предложил председателя господин Игнатов да присъства. Естествено, естествено. Аз току-що казах, че беше много трудно да съвместим програмите на архитект Шваб и на архитект Игнатов, той също е в чужбина пък в момента пак на форум и затова се получи така, но той категорично изрази подкрепа за този форум, застава зад него и следващата среща ще, не само ще бъде инициирана от него, но ще, бъде, ще присъства също така със сигурност. Ами, благодаря всички за участието. Изключително много ви благодаря. Чух много полезни предложения, чух един добър анализ на ситуацията в момента. Смятам, че заедно можем да доведем предложенията на тази кръгла маса до реализация. Сега да съвместим усилия. Ние ще имаме инициативата да ви каним отново и да бъдем двигател на една такава съвместна работа. Благодаря ви много. Благодарим и на вас за организираната среща.